Кой товарям, бе? Кой товарям? Един патрон имаш. Той Мариан го изкопай, ма. Те с големи чупа, карай последен. Аз към на обруда и да Той е едно другия койче. Има драми. Защото е началото. Где ги плаши? Сега ще тръгнат обратно да се връщат. Нищо, те слушат от коравите. Екшън! Рязки пречиш, бе, остане. Ай, знае, бе, да стече. Кажете му по станцията да направи десен волан, бе. Аз съм лекчак. Сега ще оправим. Кой бяга от 5 лева? Дай червения патрол. Кой бяга от 5 лева? Викаме, сега ще го закачим. Патрола идва. Кърджалийският тигър. Иначе на звук го карва, бе. Какво говориш? Звук е поне 300 коля. После тежи го, сега ще Струва ми се, че ще го завърчи сега. Мисля, че в дървото ще. Екшън! Няма спирачка! Дай напред, дай напред! Чакай, ще дигат сейчас. Тук ще има голяма. Не, тук. Аха, ще стане. Нещо не ми се вярва. Браво! Браво! Какво говориш, бе? Какво стана? Трябва да те да запали. Да те върнем? Как ще... Ще викам такси. А те вече могат да те закарат.